Здравейте, прекрасни хора! Казвам се Наталия Гецов. Аз съм инструктор в Balance Studio по многофункционален стретчинг и боди балет. Днес искам да ви предложа едно интересно упражнение, тъй като идва пролета и вече всички с голямо удоволствие слагаме къси панталони, полички, рокли и искаме да изглеждаме перфектно. Така че днес ще поговорим за вашите крака. Това упражнение, което ви предложа, освен че изглажда кожата на краката, има антисолитен ефект, има лимфодренаж, много добре може да се ползва като загрявка преди всяка една тренировка и като окончание на тази тренировка, дори вместо стретчинг, защото говорим за миофасциален релиз. Това е една от великите техники, които сега световно известни и номер едно, който аз обожавам, много се занимавам с него. Това е техника на самомасаж с специални устройства. Днес го работим и с фоам роля. И така, какво можем да направим? Ако го нямате вкъщи, сега всеки един магазин, спортен, дори не спортен, го има. Така че много ви го препоръчвам, ако се занимавате с спорт, с раздвижване и просто искате да бъдете красиви и здрави. И така, слагаме нашия рол точно пред колените. Отгоре качвам нашето тяло като квадрицепс, т.е. вашето бедро, трябва да се окаже някъде в средата на рола. Лакътите точно под раменете и заставайте на положение все едно сте в нисък планк, което е много важно, да нямате ломбална извивка в кръста, корема прибран, пъпа към гръбнака и това вече ви е първа загрявка, защото почва да работи цялата мускулатура. За да нямате напрежение в врата, трябва да гледаме напред около 20-30 см от края на подстилка. Малко ще се преместя по-назад, за да ме видите по-хубаво. И почваме с техника ролинг, когато пръстите надолу, петички нагоре и бавничко търкаляме рол по нашето бедро. Тук целим тези движения да бъдат много бавни, могат да бъдат не много приятни, ако имате напрежение в квадрицепса. Корема е стегнат, поглед пред вас, 8-10 такива пролюшкания. После медиалната част на вашия квадрицепс. Петички навътре, пръстите навънка. Продължаваме това да го правим. Моля, само не го правете ето така, както го гледам, понякога правят хора, защото по този начин тренирате своята фасция. Фасция изисква грижа, любовта и нежност, както и вашето тяло. После пръстите навътре, петички навънка, също правим го 8-10 пъти. Можете да отбележите, да си регистрирате в кое част от бедрото имате повече напрежение и можете да усетите както засилва кръвотока, както засилва лимфотока вече във вашите крака. И след това можем да применим техника рокинг, когато лекичко полюшкваме вече по-дълбоко въздействие върху мускулатура, ако сте готови към това нещо, защото понякога при хора това е много болезнено, особено тези, които много напрежение имат бедрата. И след това слагаме корем, гърдите и задължително вашата глава, чело в ръцете, за да нямате напрежение във врата. И правим раздвижване за коленете, като ставна гимнастика по кръвчета. Това е техника рестинг вече. Правим на една страна, например 4 бройки, на другата страна. Можете там да си приброите месеценци, той такой там 1, 2, 3, 4 мускула, да ги усетите сами. И накрая много приятно да направите един стретчинг. Сложете точно над коленете рола. Рола никога не се слага на ставата, само на мускула, там където е месценце. И взимаме крака и притегляме го към седалище. Дишаме, разтягаме квадрицепса. Таз лекичко подвъртваме, пак гледайте да нямате ломбални извивки. Това много ви натоварва кръста. После другия крак. Дишаме, отпускаме напрежението и вече сте готови и за тренировка, или ако го правите след тренировка, примахвате напрежение и сте готови за красиви къси полички, къси панталони и се чувствате прекрасна. Хубава пролет ви пожелавам!